Вие бяхте ли сега на манифестацията? Да. И хареса ли ви? Да, бе, много ми хареса, ми се обърква, ми се рейс. А вие откъде идвате? От Ловеч. От Ловеч. А какво от правителството най-много подкрепите? Какво ви харесва най-много в правителството на господин Орешарски? Искаме човека да направи за вас добро. Ние сме вече вършили.